Близо 30 000 са учениците във Варна за учебната 2013-2014 година. От тях първокласниците са 3100. Новата учебна година започва с два неприключили ремонта в учебните заведения. До края на септември ще завърши изграждането на рампи за хора с двигателни увреждания в спортната зала на училище Елин Пелин, както и ремонта на средношколското общежитие. Във всички училища и детски градини е осигурено отоплението за зимния сезон, проверени са и съоръженията за игра в дворовете. Пребоядисват се пешеходните пътеки около детските учебните заведения, поставят се вертикални знаци, където е най-опасно. 39 легнали полицаи ще бъдат монтирани приоритетно пред учебните заведения. Един изключително приятен и слънчев ден за всички, които започват в днешния ден своето образование. Искам да пожелая на всички първолаци, които за първи път прекрачват прага на училищата в днешния ден, да трупат знания, умения, защото те ще са полезни за тях, за бъдещата реализация в живота. И гледайки всички тези ученици, съм убеден, че и Варна, и България имат едно добро бъдеще. Близо 756 000 ученици в страната, от които 65 000 първокласници и 127 000 учители влизат в класните стаи. Всички безплатни учебници за децата до 7 клас вече са доставени по училищата. Ученическите бележници са на цена 13 стотинки, а личните карти 3 стотинки. Приети и записани са всички деца на 5 и 6 годишна възраст, чието родители са подали молби за предучилищна подготовка. Очаква се през октомври Министерството на образованието да предложи още 23 училища да станат защитени. В момента те са 127. Много се обичам. Моя роден град Варна се нарича Вреда ме познат. Бил е предпочитан още в древността. Буди днес възхита с нова красота. Варна се го будят още.